Ох, тази наса отново не ми се занимава по космос. Какво танцуваш? Ти знаеш какво правиш? Не знам. Ти ще отидеш в космоса и тази ракета е там. Ухата наистина е голямо. Пожелавам се късмет. Аз забравих да го питам, защо сам че излитам. Както и да. Колко фенове отвънка ме гледат. Окей, че после ще продължите. Тук е някаква тъмнича стана. Окей, готов съм за излитането. Оле, това успешно. Ей, забравих да го питам. Защо ще излитам за друго? Окей, сега гледам от една от външните камери. Полет е успешен. Чум на луната. Наистина какво така тъмно стана. Аз тук още летим, си гледам телевизията, още не съм стигнал. Всичко е наред горе-долу. Аз сега качнах на станцията, ама нещо тази станция много се е променили там, къде си. И първи път виждам толкова променено. Мале, гледай какво става. Окей. Да, тук е наред всичко. Тук вода си има. Храна. Материали за строено, всичко. Леглата да проверим. И те си видим. Но странно ми е, що дойдех само тук има... Това е за ще има хора тук. Това ми е странно просто. Окей, това просто е феноменално. Тук е още страна. Тук са туалетните. Огледало. Този тук е портал на къде води. Ще влезне. На горния етаж. Генератор. Що си имате датчики. Тук това е за управляване. Включва двигателите. Тук май плановете се писат. И колко време трябва да сега тук? 100 дена! Това сигурно ще бъде пореден. Трябва сигурно да имаме някакви мисии в луната. Имам... много неща. Мали. Защо е тъмниче не се вижда луната, звездите? Не е. Трябва да бъде обратното, да не е тъмница. Окей, че се свържем към това. Слагам си тук на нещо, ме държи да не падам. Закрепвам се тук да гледам станцията. Ето ми е ракетата. Между другото, както ми казаха, това новото, където го добавиха тук, аз за първи път се снимах това ново цялото. И доколкото знам, в него може да се паркира, да се изкарва ракета, да се построи ракета. И да. Окей, качвам се. Това беше, ако съм тук, къде летим по това, ако паднем, и ме спаси. Това.
Нещо ми се доспа, сигурно стана нещо, което не спи.